Здравейте всички, днес правя видео за да... Окей. Не, ще се оправим после. Днес това видео е защото правя... аз не съм... Да, чух, споко. Крис, чуваш се как баба ти нами говори всички. Знам, повярвай, че знам. Представи се, че знам. Освен това, надолу вече съм намерил стълбище. Направих си enchanting table, ако сте видели това. Трябва да сложа един торч там долу. Може да е по-кратък. Хипер кратък. Оп, още един чест, още един късметлийски чест. Ама нямам, не е много късметлийски. Е, поне ми даде храна, нали? Еми храната пъти. И две пръчки. О, е това е пътя, по който да съм минавал вече. О, крипър, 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 шит, шит! Селище. А! Близо до портала съм, близо до портала съм. И отиди сред митните. Какво? Да знаете. Тук няма нищо. Дани. Не може нищо. Той е нулп. Още не чак пък да съм нулп. Горе-долу на халф си. Горе-долу халф нещо. О, о, намерих такова, намерих такова, намерих такова. Ти нещо трябва да стоят вътре. Какво намерих? Нищо, нищо. Ами намерих една ябълка. Три ябълки, окей. Еле, не да се трейдвам. Тук няма нищо. Кол, кол, намерих кол. А така не съм го забелязал. Дани, намерих кол. Уху, кол. Най-сетне, не съм намирал кол. Надявам се кола да не ми е малко. Това е голяма къща, хора. О, да, окей. Аз винаги избирам най-големи, защото ми спестява много време. Кол! Кол! Тихо, тихо, тихо. Тихо, Мони, тихо. Знам, че е кол. И аз не съм намирал от много време от началото на стрима или каквото и да правя, не съм намирал кол. Иначе си ползвам само чаркал. Но сега вижте, имам кол. Това трябва да си го съхраня после. Как ползваш чаркала? Мисля, той е наподобие на кол. Същото като кол, обаче друга форма. Тай чест си на кол. Ама аз може да се направя чест. О, пък не може да се направя на тази чест. Ние си имаме честове. Сега сме тълнино. Кой? Това не е хубава къща. Кой? Кои са хубави? Кои са нубове? Аз. Ти ли? Ти не си такъв нуб. Ти не, дори не си нуба. Излези навън. Ти халф... Защо ме излезе навън? Не ми трябва да излезе навън. Какво е халф? Халф е горе-долу там към седата. Тези, които имат само метална броня. Аз смисъл, не казвам, че аз нямам само метална броня в момента. Сега вече мога да си пека целият метал. За щастие. Чаках толкова време. А вече имам пълна метална броня. О, тук си има място за лего. Крис, това за лего ли да го ползвам? Да. Там е най-добрето лего. Така че имаш късмет, че си го намерил. Ия, 15 парчета кол, толкова е малко. Добре, толкова е гадно, че всички други къщи има. Има какво? Според мен най-добро... О, просто отивам да крада това. Мързи ме да събирам неща. Какво да крадеш? Да крадеш какво? Ето това. Ами аз не съм крал толкова много неща. Със сега може да направя метален меч. Мързи ме да си правя. Неща. И е готово. Вече другите къщи не ми трябва. А, вече имам метален меч. Който вече няма да ми трябва много. Ще го оставя тук вътре и ще направя кирка също. След секунда ще си направя кирка. Имаме си спокойно място за ров. Не беше ли майнчафт? Искате ли просто после да гледаме там... Телевизия? Да. Отиде ли? Да, баща ми тръгна. Мони, здравей. Здрасти. Здрасти. Хора, вече имаме червено лего. Всичко. Какви са тези нужно билети? Така, добре. Кое? Тези билети какви? О, печелил съм от най-уния награди на... Досетих се. Дани, да не забравиш ключовете. Не. Фу! Що не мога?
какво не можеш? Сетих, хора. Тиваме да наберем още дърво. Фу. Що не го... Ги могат тези неща? О, мога. Супер. Йес, тръгвам надолу и продължавам да търся разни неща. Човек, спрям се. Извинявай. Дай ми майце горе-долу. Не мисля така, но майце е спърдях в лицето. Шегам се, бе. Аз продължавам надолу да търся. Вау, аз... Крипър! Крипър току-що намина. Той един ме един крипър точно под мен. Дани? Мисля, че вириджерите крият това, за да си направят нещо. Или пък не го крият. Ще направят това. Не ми показа вириджерите. Ох, един крипър ще експлодира на косъм. Ой, бебе! Един крипър експлодира! Силверфиш! Силверфиш! Хора, не! Как? Силверфиш! Силверфиш! О, ето! Колкото по-навътре влизаш, толкова повече неща намираш. Но толкова по-нарамен ставаш! Хора, явно ще копаем в друго място. Защото ме подмокриха за вода. Намокриха той. И сега си мокри пире. О, и намирам път нагоре, хора. Станала нещо. И това е нищо. Това, което намерих, е нищо. Какво ли мога да намеря на тези места? Нищо интересно. О, като правя. Аз съм точно тогава. Не се седи. Аз ще претърся другите места, където мога да отида. Това е много странно. Толкова много места съм обиколил. А сега къде трябва да хода? А, да. А, да, трябва да продължа да копая в страни. Е, Винджа, какво ти става? Какво искаш за тренинг? Я. Боже, какво ти искаш? Това я смога да ме... Не, ти даваш, Винджа. Ти даваш, как не искаш? Имам идея. Защо просто не прокопая през тия смотаните стени? Демствени. Ой, я намерих още един вход до някакво супер странно място, което в момента въобще не ме интересува. Това място нищо не става, но и така не ме интересува. Нали има се Ender портал? Къде е? Ма ти го намираш, трябва... Ти копаеш ли? Ти намерил ли си го вече? Не. А ти... Къде е Ender портал? Ами... Моя Ender портал още не съм го намерил, но съм на място, където се открива. Къде ли може да води всичко това? Това е лабиринт. Не е лабиринт. Накрая намираш се това място. Дани, знаеш защо копая от всяка страна на това място? Защото накрая, ако се изгубя, мога да прокопая към ъгъла на някое място и разбягам. Нали? Да. Това е умно. Добре, как ти изгледаш? Беше... Ой, е! Шит! О, сещам се. Аз съм бил тук, нали? По-добре бягай. Не трябва да бягам. Тук няма нищо толкова. Какво ме удря? Ето това. Смотаниш. О! Фак. Мрази тези смотани мишки. Мишки. Тези мишки са смотани. Грозни са. Е, мишките изглеждат така. А, върнах се на това място.
Но сега ще намеря някъде, откъдето да намеря още по-голямо място, където да. О, yes, baby. Накъде ме води? А, да, това ме води отгоре. Има ли други честове, освен този единствен чест? О, просто грабвам това. Аз не ограбвам. Нищо интересно тук. Хора, ако ви мързи да се губите дърветата, просто ако сте на вилич място... Може да го прокопая ли това? Да. О, още едно местенце, на което явно съм бил. Здравей, прилеп. Грозен си? Е, не много грозен, обича, харесвам те, харесвам прилепи. Вау, тук има прилепи в Майнкрафт. Разбираш, че има прилепи в Майнкрафт, само те много грозен. Те са даже в стария апдейт му. Оле. Те са много стар апдейт. Но вие... Тук бил ли съм? Е много по-различен. Айде, аз слизам надолу. Окей. Оп. Ей, това ли е моето? Да. Ти ще ходиш ли още на градина? Не. Свърши ли? Да, вече свърши. Отутре, утре свършваш ли? Вече си свършила? Не, вече свършила. А, днеска. Вече свършила. По първия в неделя, нали така? Да, ти вече свършила, добро. Си направи място, да не падне тук. Добре. Газенцето от Бунда. Айде, вече вече. И тя не смей да си каже. Чаркала наистина работи, Крис. Казах ли ти? Чаркала работи. Ой, я, бебе, намерих още на място. И аз купая навсякъде и това наистина ми е много странно. Това не ми работи. Това е... Не разбирам на къде води това. Сгуби. Не, аз сам го прокопах това. Хора, мисля да спрем клипа за днес. Мисля, че е достатъчно дълго. Аз, на мен това ми е 12-та минута. О, фак, хора, фак. Защо ти е, защо фак? Защото е много грамо го свърши. Не, свършвам сам клипът. Отново? Теп смутан. Дю рекорда на дай. Обей го! Тази... Не. Това е на същото място. Замете се мисля, че тази стая може да е нова. Те да погледна. Хора, чекайте малко. Хора, имаме късмет! Ендър портал! О, ние сме богати! По-скоро той. Богати! Аз съм богат! По-скоро той е богат! Тук съм аз! Просто. Просто кюдре. Не, кюдре. Много съм. Не, фак. Стой отгоре. Ще умра. Ей, умря. Тъкво като. Ама се пак, вижте. Ти умря. Как? Ти умря. Спокойно, ще се върна на креатив да се взема нещата. И сега снимаш клипа, така ли? Хора, извинете, искам да... Пичерите са слизали по мен. Не, вилят не. Добре, всички, които са гледали това видео, моля ви харесайте го, защото днес, според мен, направих една огромна крачка напред. Този портал съм го намерил. Това ще направя един хубав скриншот. Така. Моите приятели... Трябва да напред... Къде? Крис, и до това искам да кажа едно довиждане за днес. И това ще бъде края. И довижда.